В българската православна традиция постите са 4 на брой – коледни, богородични, великденски и петрови. Всяка година на 15 ноември стартират коледните пости. Ако сме наистина стриктни в спазването им, на края на поста ще усетим как тялото ни е по-здраво, умът пречистен и сме изпълнени с енергия. Когато говорим за пости, нямаме предвид въздържание само от храна или вода. Това е период, в който човек трябва да не се изкушава от телесни и умствени страсти, не бива да изпитва злоба или алчност. От 15 ноември до Коледа човек трябва да изключи всякакви животински храни от своето меню и да се храни само с постни такива. Може да се консумират различни видове ядки, семена, плодове, зеленчуци, бобови храни. Онези от вас, които се тревожат, че по време на постене няма да успеят да си набавят всички полезни вещества, от които организмът на човек се нуждае, най-добре е да престанат. Истината е, че разнообразните растителни храни са способни да ни доставят всякакви витамини и минерали, без да се получи какъвто и да е дефицит. По време на постенето има и такива дни, в които човек може да похапне риба или други морски дарове. Не забравяйте обаче, преди старта на въздържанието, да отправите молитва към Бога. Ако чувствате, че имате вина или сте допуснали грешка, помолете за прошка.